Тук дори да нараните някаква част и нещо ако стане, не може да го прочете. Здравейте, аз съм Александър Найденов и съм част от екипа на Геровски Моторспорт. И тук зад мен има един Rolls-Royce Ghost, за който днес ще си поговорим малко повече. Какво правиш днес по този Rolls-Royce и защо нещата са толкова по-специфични от един нормален автомобил? Какво извършваме днес? Тук в момента сме подготвили за смяна на предно челно стъкло. При този автомобил операцията е малко по-специфична заради сложната му сглобка. Какво трябва да разглобим примерно вътре, за да стигнем изобщо до сваляне на преден прозорец? И каква е разликата от един, да кажем, примерно хикс тройки или хикс петица смяна на челен прозорец и тук вътре в интериора? Какви са проблемите и какво е различното? Тук при този автомобил специфичното е, че буквално всичко е в доста финна кожа, която не може да се използват стандартните инструменти и всякакви шила и тем подобни. Тоест не можем да набием тук шилото Не, в момента, абсолютно, за да го извадим. всички луфтове, всичко е буквално минимално, за да няма скърцания при движение и да е възможно най-тихо по време на път. Като тук трябва да се разглоби доста голяма част от вътрешността на автомобила, за да се, буквално за челното стъкло е нужно да се разглоби почти от задния багажник, така да се каже. Тоест до 9 ти разглобяваш и чак отзад. Точно така. За да може изобщо да стигнем тук до предната Тук част. специфичното е, че двете лайсни, които са отгоре по периферията на вратата, са доста големи и в случая за да се разглоби предната, трябва да се махне първо задната, която стига чак до задното стъкло. Тази кожа тук много трябва да отбележим, че тук дори да нараните някаква част и нещо ако стане, не може да го прочете. Тоест то няма да дойде, сума ти време или няма да го има в поръчките наличност. са буквално ужасяващи. Няма право на грешка по никакъв начин тук. Добре, а предният прозорец, защото много хора си мислят, че просто едно презалепяне на прозореца. Какви са спецификите и какво трябва да се случи тук, за да не трябва пак да се разглобява този прозорец 5 пъти? Тук специфичното на този прозорец е, както вече казах, гоним много голяма тишина вътре в автомобила по време на път. За да няма след това разни свирения от вятър или каквото и да било, прозорецът трябва да застане в точно определен диапазон, така че хем да не свисти от въздуха, хем да може да оплътни и да нямаме после течове в Тоест купето. тук, както много добре, много хора от вас знаят, ние имаме AOS достъп, т.е. плащаме абонаменти за всичките ремонтни ръководства на тези автомобили и можем да разберем точно какво трябва да се случи, на колко милиметра, ма къде, защо, как и какво трябва да стане. Като тук разкажите реперите, тези репери, които се монтират за монтажа на стъклото, които масово не се използват. Тези репери, абсолютно имали сме доста случаи, в които идва стъкла вече сменяни. Ето тук от горната страна може да се види. Това нещо служи за точно това поставяне на прозореца в определената височина, която трябва да бъде, за да може, както казах, да не свисти и другото, което е да легнат идеално самите пластмаси. Какъв е масовият проблем, който всеки допуска при смяна на челен прозорец и защо толкова бързо се сменяват челните прозорци, когато ходим някъде за смяна на прозорец? Тоест отдолу почистването на силикона, как се третира с копето? Почистването буквално не се прави. Което е най-трудният процес. Простотия, която може да се случи, е да не се почисти. Тук, когато силикона се премахне, се нанася един слой, който е буквално праймер, за да може самия силикон да направи перфектна адхезия с повърхността на купето. Това нещо масово се пропуска, съответно след това залепиха ми прозореца, ама протече след 2 месеца. Това се случва точно от тези пропускания на стъпки, които са буквално най-важното нещо при смяна на един прозорец. Добре, какво ще кажем за, примерно, когато имаме кафас, както в случая, дали ще е на Rolls-Royce или на BMW или на каквото и да било, или примерно на Mini, ако сложим алтернативен прозорец, какво се случва с кафаса и с калибрацията на кафаса? Тук това е интересен въпрос. Тези системи не работят с алтернативни прозорци. Може да се случи да тръгне и се почват във времето едни проблеми с буквално колата си казва заби ми, не ми работи. Lack of visibility, mal adjustment, почва да бие всякакви други тем подобни грешки. Другото много важно, тук при рейн сензора задължително се сменява, има покритие, геопокритие, което трябва да се сменя при всяка смяна на прозорец, както и при всеки демонтаж на самия сензор. Тоест този гел трябва да слагаме всеки път нов такъв гел. И в противен случай сензора не работи. Как обаче ние работим по този Rolls-Royce и по един нормален автомобил, защото много хора си мислят, че и при нормален автомобил смяната на масло, извинявам се, това няма да го режем, ще го оставим, за да видите, че истинско всичко и го снимаме както трябва да бъде. При смяната на челен прозорец си представят просто махане и слагане. Истината е, че ние работим по един същи начин и при двата вида автомобил. Разлика няма в самите процеси. Да, тук е малко по-сложно от към разглобяване, но самия
процес и процедурата, която използваме за залепяне на прозорците, при всички автомобили е еднаква. За да гарантираме точно този стандарт на цялата сглобка и да няма вследствие на нашата намеса някакви течове или въобще отлепяне на прозорец, което сме виждали. Да, това вече ни се е случило, защото дойде един наполовината разлепен. Тоест, дали работим по Rolls Royce или работим по примерно стандартна Хикс петица, ние работим по абсолютно един и същ начин, което това е стандарт. Това е много важно нещо. Какво ще кажем за финал? Да обобщим за такъв тип ремонт. Както вече казах, важно е да се следват точно и ясно процедурите, за да няма някакви... Става ли за 3 часа този нестандартни ремонт, както масово проблеми. хората си мислят? Абсурд. Това нещо Няма как да става. буквално отнема всяко едно разглобяване тук, за да се предотвратят щупвания или каквото и да било, трябва да е с максимално внимание и това нещо просто за 10 минути, както всички си мислят, не става. Да, може да се хване, да се изкърти, след това сглобяване няма. Тук пазим и Така боя, че- пазим всичко навсякъде. Тук, както е свалял чистачките, може да видите как е облепено и предния капак, защото като тръгва да се сваля чистачката, може да се пипне и капака. Всичко както трябва да бъде. Ние продължаваме да работиме. Какво ще кажа за финала на хората, които ни гледат? Продължавайте да следите и да придобивате нови знания, защото това е, може би, най-важното нещо, което един човек може да Това е прави. най-важното, защото искаме да показваме процедурите, И- какви трябва да бъдат. Да се получават нещата както трябва, а не както всеки... А не просто сменихме тук опитва- нещо, дайте ви снимем едно видео, ама как се прави, никой не знае. Да. Така че чакаме ни следващото видео, за да може да видим още такива интересни неща, как се работи по едни от най-премиум автомобилите в света.